Модул 1. Ритуални рецепти и тяхното документиране чрез използване на съвременни дигитални технологии. Историко-културни критерии за стойност при опазване на рецептите. Типови ритуални рецепти. Традиционните гастрономически ресурси могат да бъдат ценен извор на знание, памет и идентичност за настоящето, което сега, както никога до сега, изпитва нужда да се свържи дигитално със своето аналогово минало. Едно време устната памет е била тази, която е гарантирала предаването на това наследство. Днес ние трябва да изградим черупките, които позволяват да го запазим. Този урок ще предостави класификация на видовите ритуални рецепти, която може да помогне за организиране на въпросите по дигитализацията на рецепти в исторически, географски и културен контексти. В хода на проекта идентифицирахме два основни типа ритуални рецепти – календарни и семейни. Първият тип описва ястия, приготвени на определени дати за събития, които се повтарят във времето. Обикновено тези рецепти са свързани с религиозни практики или празници. Семейният тип ритуални рецепти включват приготвянето на храна за важни събития от живота, като раждане на дете в семейството, сватба или навършване на пълнолетие. Рецептата може да бъде свидетелство за религиозните практики и ритуали. В религията храната е една от най-важните части на церемониите и празненствата от религиозния календар. Преди четенето да стане разпространено, уроците и спомените на вярата са се предавали чрез истории, песни, произведения на изкуството и храна. Те са били свързани с различните времена през годината и са отговаряли на сезонните специфики в предлагането на храна. Пример – боядисаните великденски яйца. Православните християни традиционно боядисват яйцата в червено, за да демонстрират кръвта на Христос, тъй като яйцето символизира новия живот. Гастрономическите традиции често представляват огромна част от семейните събирания. Те са свързани с предаването на нашето наследство, специалните или тайни рецепти на нашите предци. Тези гастрономически традиции се спазват редовно, независимо дали е ежегодно отбелязване на определено събитие в календара, като коледно тържество, или е конкретен семейен повод, като ястие, приготвено за празнуване на раждането на бебе. Един от примерите за това е печенето на джинджифилови бисквитки по време на Коледа и изпращането им по пощата на нашите близки. Празнуването на значими събития от живота е важна част от семейната традиция. Някои от тях са общи за хората от цял свят. Всяка култура има свой собствен набор от обреди и обичаи, които я придружават. Част от тях е традиционната ритуална храна, консумирана по определен повод. Например, по време на сватбените тържества в България се възприема, че за да върви добре бракът, младата двойка трябва да бъде нахранена с вкусна питка, потопена в мед. Обикновено тази сватбена питка се приготвя от майката на булката. Гастрономическото наследство е здраво обвързано с регионалната идентичност и по-конкретно с начините на хранене и начините на производство на храни, като по този начин се отразяват традициите в специфичен географски район. Например, много продукти и ястия от италианската кухня са кръстени на градове. Бистека ала Фиорентина, прошуто ди Парма, салтимбока ала Романа, пица наполетана, ризото ала Миланезе, песто дженовезе и други. Друг пример е курземес скландраусис, едно от най-типичните и уникални латвийски ястия. Това е първото латвийско ястие, което е получило статут на гарантиран традиционен специалитет от Европейската комисия, наред с други европейски специалитети, като шампанско, горгонзола и камамбер. Селското стопанство и храните са основни компоненти на човешкото наследство. Следователно, културата и хранителните традиции играят централна роля в обществото и във формирането на човешкото поведение. Въпреки това, в много случаи нашата настояща система на хранене е създала разрив между хранителните навици и културата. Затова събирането на обредни рецепти може да възстанови този баланс. Стимулирането на достъпа до традиционна храна отдава внимание на връзките, които имаме с храната, а те надхвърлят сферата на храненето и укрепват връзките ни с нашите семейства, култури и среда.